На края на 6-те годишни награди на Cult Fashion Awards си давам сметка, че още много ни остава до 60, но съм убедена, че Мария Бонева вече ги измислила, така че да му мислим ние. Ели, аз бях казал да живея до 100 и в момента надгради, надявам се това да се случи, много зле за вас. Слушай сега, няма да ти давам никакво интервю. Само ще кажа едно нещо. Всички тези хора тук са Мария Бонева. Ако няма Чочо, Руми, Анжела, Мими, Тони, деската ела тук, не се кри, Алекс Томова, която е моя абсолютен гръб, Алберто, и може би съм забравила някои, които са вече в офиса, и ти най-вече, това е Cult Fashion. И всяко едно нещо, което ние случваме, е защото имаме целият този организъм. Аз съм нищо без този екип. Колкото и нескромно да звучи, те не ми вярват колко много ги обичам. И независимо, че понякога съм малко по-строга от необходимото, Алекс и Тони не обичат един мой туалет, който някой ден ще разкажа в едно специално предаване за него. Но искам да ви кажа, че аз благодаря на целия си екип, благодаря за това, което те направиха за мен, за това, че спахме в тази зала, че направихме всичко това. И искам да ви кажа, колеги, обичам ви и знам, че ако някога нещо стане и мене ме няма на този свят, вие ще продължите магията на Cult Fashion, нали? Да. You love Cult Fashion TV!